Здравейте на всички, аз съм Жиката БГ и от днес започвате да гледате втория кръг от V2 групата по тенисна маса. Този път тренирах преди да започнем V2 групата, защото миналия път беше просто ужасно и затова този път изкарах няколко тренировки преди да започна и играта ми не беше чак толкова зле, колкото миналия път. Днес ще играем срещу Перник. Те имат един доста силен състезател, който ще ни бъде доста трудно да победим. Всеки път го питам за името му, но всеки път го забравям. Така че надявам се да успеем да се справим срещу тях. Нека да започваме. И ето ни на вторият кръг от V2 групата, да видим дали ще започне с победа. Противникът, срещу който Влади играе, е с къс зъб на бекенд. За щастие, Влади не се влияе толкова от късите зъби. О, хубава игра от противника тук. Трябва да внимава какви сервизи му пуска на късия зъб, защото обикновено правите сервизи се атакуват доста лесно с късия зъб. О, добро разиграване, което Влади успя да спечели. Тук не знам защо направи така, и то в доста важна точка. Успя да се измъкне с този сервис обаче. И със същия сервис успява да спечели гейма. Охо, уникални бекенди. Определено играе доста по-добре от миналия кръг. Ама някой път малко се престарава. Тук противника добре му върна сервиза. Получи се гаден ръб. Добра игра от противника тук, добре разигра Влади. Но като цяло забелязвам, че се бърка от сервизите му. Ама с този зъб удря много мрежи и ръбове. Но мога и да забележа, че наскоро го е сложил, защото отправи доста грешки с него. И ето, че Влади успява да вземе и втория гейм. Тук играта на Влади не тръгва много добре и той си взима тайм-аут. Ето, че след като си взима тайм-аутът, се завръща. Започнаха пак да му стават ударите. И с тази грешка на противника накрая, Влади успява да спечели играта с 3-0. И сега съм аз наред да играя срещу човек, с когото съм играл доста пъти и мачовете ни винаги са доста оспорвани, така че да видим какво ще стане. Разменяме си победите, някой път той ме побеждава, друг път аз го побеждавам, но да видим днес кой ще победи. На миналия кръг играх доста зле, така че потренирах малко, надявам се да е имало полза. Щом правят точки с мрежи, значи съм добре. Между другото, тренирам с един човек от Висша лига сега и с него доста играем бекенд и тази игра бекенда ми беше сравнително по-добре от други пъти. Но неговите атаки просто са жестоки. Само мога да се моля да не влиза. Тук мрежата ме спасява да не загубя гейма. Да видим дали ще мога да го взема обаче. Притеснението беше доста силно и накрая не успях да си направя форхенда и го загубих. Но все още тия балонени топки на бекенд много ме затрудняват.
Трябва много да внимавам как му я давам. Ето, че и аз успях да направя една силна атака. Няма да му давам само той да ме атакува. Понеже той разчита главно на пляскане, ако успя да ги засека много и да ги направя по-къси, може и да го накарам да бърка повече. Виждате, че тази игра, топспините ми и атаките ми нямат нищо общо с миналия кръг. Така успявам да взема гейма. И бекхенда ми тази игра е на съвсем друго ниво. Но и неговите атаки са много страшни. Не трябва да му я давам удобна в никакъв случай. Мале, какъв е този бекхенд от мене днеска? Какво се случва? Тази тук вече ми дойде много неудобна. Между другото, съсипах го от мрежи и ръбове тая игра. Но аз на него почти една атака не успях да му върна. Ама и той не може да се справя с моите мрежи и ръбове. Да, не съм на ниво да връщам такива удари. И така загубих този гейм. Мъча се да правя бекхенд флика на няколко пъти, но още не съм го усъвършенствал. Уча го. Ако успея да го фана извън крачка, да го накарам да се премести, повечето му атаки излизат извън маста. Аз не правя толкова силни топспини, но аз разчитам повече на въртене и на контрол. О! Ето, че тук бекхенда се получи и успях да последвам с форхенда си и взех точката. Това беше доста добро. И тука му ударих две мрежи подред. Направо го съсипах. И ето, че успях да взема този гейм. Стигаме до контрагеймът, да видим какво ще стане. Битката ни е оспорвана както винаги. Не трябва да се целя в хилката. Нещата не тръгват добре. Както всичко ми се получаваше, изведнъж всичко спря да се получава. И бекхенда ми отново никак го няма. Просто като стане някакъв такъв резултат, почвам да се притеснявам, здървявам се и спирам да игра. Да, просто виждате колко плахо се движи ръката нагоре. И краката ми се вцепениха. Тук ми направи хубава контра. И вече като знам, че нямам какво да губя, се разиграх. Но накрая отново бъркам своя топспин и губя играта с 3-2. Психиката ми е ужасна. Тази година имаме нов съотборник, който се казва Христо. Надяваме се той да успее да ни спечели някоя друга игра. О, хубава подложка от противника. Между другото, той има доста интересен бекхенд. Веднъж се бях опитал да го науча, но не ми се получи. Нещо тези сечени балони топки го бъркат. Но и противникът също. О, това беше доста добро.
О, добра игра от Христо тук. И тук накрая какво направи не знам, но загуби гейма. Прави някоя красива точка от време на време. Противника обаче много гадно ги подсича и това доста бърка. А и определено умее да връща забивки. Тук вече много го подцени. Ето за този интересен бекхенд ви говоря. Но не му се получава особено често. И така, той губи и този гейм. Мрежата даде надмощие в разиграването на противника и така да успя да вземе точката. О, това беше много добро. О, тук мрежата го спасява. Противника от време на време се справя с неговите забивки, но Христо не може. Това не му се получава. Но пък това става. Умно го изигра тук. И ето, че успя да вземе този гейм. Връща се обратно в играта. Хубав ръб. Добър бекхенд. Може да има и в хубав форхенд, но имаше тупка в хилката. Сега пък му удари мрежа. Форхенда му обаче нещо не се получава тази игра. Най-накрая противника удря мрежа. Като противника стигна 10 точки, нещо се разигра. Но не е достатъчно и губи играта с 3 на 1. За тази игра решихме да сложим Влади и Наско да играят двойки, да не успеят да се справят. Наско добре успя да направи своята атака. Влади също се затруднява с атаките му. Но като цяло този гейм нещо играта им не се получава. И да, след много грешки го губят. Трябва да се сработят. Добре започват този. Много бързо губят преднината. Все пак този гейм успява да вървят наравно. И двата отбора правят доста грешки. Принципно трябва да е който първи атакува, той да вземе точката, обаче тук който първи атакува, той губи точката.
За щастие, точно на последната точка бекхендът на Влади се получава и те успяват да го вземат. Каква мрежа само. Той се зарази от мене и сега той удря мрежи и ръбове. Тук Влади в началото сякаш успя да го види какъв сервис ще прави, намести се на време и даде надмощие в разиграването. Тук забивката на Наско се получи. За съжаление, повечето забивки на Наско излизат. За щастие, най-важната обаче влезна. Но тук му бърка сервизът и губят гейма. Това беше на коса. Добра атака от Влади. Определено се е мотивирал да печели. Наско също атакува яко. Как ги изиграха. Този гейм удрят бая ръбове и мрежи. Но не може всяка една атака да влиза. Важното все пак е да влизат повечето. Това беше пълен подарък и той го пропиля. И така противниците губят геймът и стигаме до контрагейм. Тази игра стана доста завързана. А такъв удар и във висша лига няма да видите. Наско и Влади този път играят доста по-добре от миналия път, като бяха на двойки. Но тук падат с 5 на 2 надолу. Да видим дали ще успеят да се възвърнат. Добра комбинация от двамата. Тук дори да нямаше мрежа, не мисля, че противника ще да я фане. Наско тук избързва със сеченето и започва да падат с доста. Но след тази тяхна грешка извикват тайм-аут. И накрая Влади прави грешка и губят играта с 3 на 2. Но честно казано, това си беше наистина доста добра игра. Сега Влади ще играе срещу човекът, който ме победи. Нашият матч беше доста накосан. Влади принципно е по-добър от мен, така че мисля, че може да го бие. Ще бъде интересен матч. И двамата имат мощни атаки. Това беше добър флик. Много доста топки изпусна. Имаме голям избор. И след много грешки загуби този гейм. Трябва да се съсредоточи. Добре, че противника бърка понякога. Този път стана. Но противника веднага му връща. Много силна игра от противника. Нещата изобщо не изглеждат добре за Влади. Тук, макар и с мрежа от противника, той успя да вземе точката.
И ето, че изравнява. Няма да му се даде толкова лесно. И с това уникално връщане на сервиза, той успява да спечели гейма. Оле, за малко да я върне. Никакъв шанс тук. Този път обаче не се получи. Лошо, за да не влиза. Като цяло точките в момента са Влади или си прави бекенда, или го бърка. Също е с противника. И в крайна сметка повечето му бекенди влизат и той успява да спечели и този гейм. О, много добро. Това ме кефи, че макар и да бърка, все пак не го е страх да атакува. Аз като направя някоя такава и се здървявам и спирам да атакувам. О, каква контра сам! Но не е лесно да се върши всяка една негова атака. Доста са добри. И противникът е на път да вземе този гейм, да видим дали ще успее. Влади държи и не му го дава. Но в крайна сметка противникът успя да направи хубава атака и да го вземе. Така те стигат до контрагейм. Аз загубих своя контрагейм, да видим дали Влади ще успее да го спечели. Уф, това разиграване беше на световна класа. Леле, тази игра се разгорещи. Противникът обаче успява да спечели тези разигравания. И тук накрая нещо ми се стори, че Влади се ядоса и започна да пляска топчето безразборно и загуби играта с 3 на 2. Така губим от този отбор с 4 на 1. Ами, за съжаление не успяхме да ги победим. Имахме доста голям шанс. Аз и Влади направихме доста добра игра срещу този силен противник, но не беше достатъчно добре. Така че да. Отборът ни победиха и да, загубихме отново, но се надяваме в следващите игри да се представим по-добре. Ако продължавам така добре да играя, може този път най-накрая да успея да спечеля някоя игра. Така че, хора, ако този клип ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбанката и да харесате този клип. И също така, който иска, може да ме последва и в Instagram и ще се видим следващия път. Довиждане!